Какво става, бе, батък? Как е, Майкъл? Какво наблюдаваме тук? Наблюдаваме за този басейн. Спускане на парзалка от Моли да зумнем тук. Не знам. Виждаме ли някой на старта? Не, виждаме на финала. На финала виждаме ли? Сега имаме на старта. Руса девойка, фърчи, да чуем нейните показатели. Какъв е коефициента за нея? Много силен, много е силна. Директно пада в басейна Евала GG. Много добро спускане от тази руса девойка. Наблюдаваме някакъв младеж, който изфърча. И той отново показва завидни умения и изфърчи. Доста бърз. Това трябва да ние да го направим определено. Защото много ми харесва как се случва. Да, особено ако се забързаме. Мога да го направим много лесно. What's up, guys? What's up, guys? Как е купона? Просто трябва да го пробваме това за някакви точки. Комбота, какви ще измислим? Не, за някакви секунди. Аз ще си броя на ум. За колко ще ми кажеш после за колко секунди? 30 макс. Даже много е 30. 20, possibly. 20 секунди за тази цялата парзалка. Ще го направим това и ще запишем клип да ви кажем какви са резултати. Определено около 20 секунди имаш право, но мисля, че... Ама ще пробваме, ще гледаме да е fair enough, да се сметнем точно секундите. Защото па няма как да вземе някакъв хронометър. Ама, звучи добро предизвикателство. Мислим да се ченджнем, така че очаквайте резултат. Cheers!